Приятели и гости се събраха пред паметника на българските революционери от Македония, Беломорска и Одринска Тракия, отдали живота си за свободна и цяла България. Всички те изказаха своята дълбока почит към загиналите герои. Нека не забравяме и загиналите, както и нашите предци, които са работили за освобождението на българските земи отвъд днешните държавни граници на България. За втора поредна година почет и венци пред паметника положиха от Македонския научен институт, тракийската организация ВМРО Българско национално движение, читалище Кузман Шапкарев, както и много гости и приятели. По друг начин не можем да изразим своята почет, освен с делата си и с възпитанието на младото поколение в дух на любов към България и изграждане на такава България, възраждане на България като водеща културно, икономическо и политическо отношение държава. Да си припомним, че нашите дети са ни завещали една щафета, писана с кръв. Борихме се за България тогава, с каквото можехме, давахме си живота. Днес се посветете България да бъде просперираща и силна държава, уважавана в Европа и целия свят. Това е момент, който е изключително важен за всеки един българин, защото България минава през две национални катастрофи, тежка загуба на българи убити. Вчера бяхме на Елиева Нива, почетохме 200 убити деца. Тежки са били моментите през 1913 година. И въпреки това, нашия народ е оцелял и има бъдеще. Твой Отец и Пресветия благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. В църквата Света София бе отслужена и за упокойна молитва за героите, дали живота си за освобождението и обединението на българските земи. Честванията по отбелязване на Деня на загиналите за Македония, християнският празник Свети Дух, са под патронажа на вице-премиера по обществения ред и сигурността и министър на отбраната Красимир Каракачанов.